Какво става, хора? Аз съм Божидар Тафриджийски. Днес ще ви обясна защо се е получила караницата между караницата или там, както го наричате вие, караницата срещу секта Ивенц. Сега ще я разберете. Секта изпяза Венци. Карам Венци да ми играе Бели ден за вчера Мерцедес. И после там Венци беше вие просто чуете новата песен "Дигам левел" на Павел и Венци феят с Кристиян Костов. Ще разберете. И така, не знам защо. И във втората песен на секта разбрах, че казва аз съм че се извинява и че е този, че е единствения, който може да си го позволи. Просто му чуете парчето и ще разберете. Извинете за кратката пауза. И това ще бъде видеото. Надявам се да ви е харесало. Не забравяйте да се абонирате, да лайкнете този клип, да оставите по един коментар и да кажете на приятели да ме гледат. Благодаря, че ме гледахте и бай-бай!